патриотизма и любовта към родината. На второ място това е родолюбието, любовта към семейството, рода, нацията, която е носител на историческата памет на нацията. На трето място това е хуманизма, това е новия момент в този тип доктрина. Докато там е шовинизма, расизма и антисемитизма, тук е хуманизма. След това е националната демокрация. Възможност на всички политически организации и партии да изявяват свободно своето воля, желание и виждане за управлението на дадена нация. Отново започваме с думите на академик Григор Велев, който казва, че част от национализма и патриотизма това е възможността да дадеш на другите хора също да изразят себе си. Както виждате, в момента в България има една изявена парламентарна демокрация, при която всеки, включително фолк, певци и разни други, могат да се включат в предизборна надпревара, президентска надпревара и прочие активности. Това е от една страна хубаво нещо, нали, възможността всеки да си каже мнението, но пък от друга страна може би не е чак толкова хубаво, защото видяхме в последните два парламента, господин Вълчев, че нямаше нужния кураж и дух, нямаше така настроението да бъде създадено правителство за стабилно управление на България. И Валери Симеонов в няколко свои интервюта в последните дни говори за това, че тъй като няма националисти, няма и съгласие. Защото факт е, че последните 4 години имаше доста стабилно управление, точно благодарение на патриотите, заедно с политическа партия ГЕРБ. Разбира се, те затова си понесаха, нали, негативите, защото, както се казва, няма ненаказано добро и всеки път, когато правиш добро, трябва да си готов да вземеш противоположното нещо за награда. Но вие как бихте определили съвременната настояща политическа обстановка и как новата коалиция Патриотичен фронт се втъкава в нея? Аз смятам, че трябва те първа да се повишава тежестта в обществения живот на новосъздадената, още от преди това създадена коалиция и ново възстановена. Мисля, че от нас самите ще зависи до голяма степен по какъв начин тя ще се появи в обществения живот и по какъв начин тя ще влияе върху обществения живот. Тъй като ние смятаме, че излизайки заедно, ние всъщност трябва взаимно да се допълваме и да работим в екип, аз смятам, че имаме добра перспектива. Дори ние сме отворена рамка, в която могат да се присъединят и други настроени позитивно спрямо съдбата на България и на народа ни, други организации. То не е необходимо да бъдат всичките само политически партии. Ние работиме много тясно с други организации от така нареченото гражданско общество, за които също съдбата на България не е нещо, което да стои на заден план и на преден план да им стоят личните интереси. Такива са военно-патриотичните организации, уважаеми господин Ангелов. В България има много такива, които всъщност са организации от типа на юридически лица с нестопанска цел, създадени да защитават и устояват правата на тези хора, които са служили на отечеството в редовете на българската армия и приравнените към нея въоръжени сили. Дали са своя дан, нали, за защита на отечеството и са възпитавани в това нещо. Което значи, че ние имаме един голям потенциал от хора, които, работейки за родината, тъй като това е бил техния основен дълг и кълнеки се в този основен техен дълг и спазвайки тези ангажименти, всъщност те са носители по някакъв странен начин на доброто, което пак трябва да се възпроизведе, ако щете, и в управлението на страната. Разбира се, има и граждански организации, които са насочени към тези хора, които са останали вече в извън активната дейност, нали, на трудовия пазар. Това са така наречените пенсионерски организации. Те също представляват един потенциал от хора, които са работили, съзидателно са работили за изграждането на България такава, каквато и не е, днес я виждаме. И тези хора също би трябвало да получат изява в политическия живот на страната чрез своите представители, за да могат да защитават техните интереси. Ето това е една възможност, в която те могат да се включат в рамките на Патриотичния фронт. Защото така или иначе ние по линия на Български национален демократичен съюз целокупна България от много отдавна време работиме с тези организации много тясно. А имаме даже нещо, което пак в основата му стои уважаемият академик Григор Велев. Всъщност той беше в основата на създаването на една младежка организация, наречена Български юнак, чиято цел всъщност беше да организира в патриотичен дух българските младежи, още от ученическа възраст. И даде възможности за тясно свързване и с спорта, и с патриотичното възпитание, и с хармоничното израстване на нашите деца.
Ако продължиме по тая линия, ние ще видим, че практически тази част от обществото, която милее за него, би могла да бъде един естествен съюзник на това, което ние се сложихме сега отново в политическата карта, като участници в следващите избори. И в края на краищата, мисля, че ние представляваме една естествена алтернатива на това, което хората не одобряват много или малко. Всичко, уважаеми зрители, се върши от хора. Не се върши от въздуха. От хора се върши. И по телата на тези хора вие може лесно да се ориентирате. Кой от тях ви говори само празни приказки образно казвам и ви обещава неща, които вие искате да чуете и след това естествено никога не изпълнява. Или тези хора, като вас, същите от вас произлезли, които през цялото време са се борили за обществения интерес. Добре, аз виждам, че вие има така представа за хората, които са патриотично изявени, настроени в нашата страна, нали, бивши военни, пенсионери, хора, които са така са се трудили дълго време, такива, които отстояват традиционните ценности или харесват българската народна музика. Въобще контингента, патриотичния контингент, ние го знаеме. Някои други политически сили бяха определили, че то около 320-350 хиляди човека. Тоест в България около 350 хиляди човека гласуват за патриотични формации. Въпросът обаче е къде виждате вие мостовете за общуване с други политически сили при евентуалното влизане в парламента? Първо е свързано с човешкия фактор, уважаеми господин Ангелов. Там, където тези организации, или както вие им казвате, политически сили, имат читави ръководители, този процес е много лесен. Там, където хората, които ги управляват, преследват други цели, които не ги афишират, нали? А, както преди малко казах, афишират неща, които зрителите искат да чуят и по този начин да ги подмамят и измамят накрая. Там, естествено, политически диалог с такива, нали, някаква стратегия за взаимодействие не може да бъде изградена устойчиво. И от тук нататък още един път се връща, нали, на фактора човек. Всеки един от нас е малък космос, но има неща, които ни свързват. И тия неща глобално, които ни свързват, че ние сме българи и живеем в нашето отечество, държавата България, Република България. И като такива ние трябва да поставяме собствените си интереси в хармония с нашето отечество. Точно тогава вече бихме могли да намерим и общите пътища един към друг. Това не значи, че всичките сме еднакви. И то заради това и тая палитра от най-различни организации, включително и политически партии. Да. Между другото, Националният фронт за спасение на България вече има една определена история в парламентаризма. В две народни събрания участва. Първи път за около 2 години, след това за 4 години. 6-7 години НФСБ са в парламент и ние знаем от опит вече какво правят те. Това е една помощ за малкия и за средния бизнес, защита на изконни български обичаи и традиции, като например варенето на българската домашна ракия. Да. Също така много други каузи, които са застъпвали и поддържали Националния фронт за спасение на България, свързани с ресторантьорския бизнес, с хотелиерството, с българските курорти, дори и с защитата на семейството, обикновената единица, така обществена, от шума, от нали, нерви и така нататък. Така че при вашето влизане в парламента, вие ще се насочите в тази област, нали, практическото удовлетворяване на разпоредбите и желанията, които сте изразили в тази доктрина и изразяват и са част от националният идеал. Тоест, идеята е едно нормално семейство, мъж, жена, деца, спорно, които живеят спокоен начин на живот и се препитават достатъчно добре, дори да са в малки и средния бизнес. Точно така, бе. Вижте как много добре свързахте, нали, битността на всеки един от нас с просперитета на отечеството ни. Няма как България да бъде просперираща държава, ако самите хора в нея не просперират. И заради това в края на краищата ние трябва да се стремим към една устойчива форма на демократично развитие на страната ни, а за нейна основа би бил всъщност един работещ икономически механизъм, който да прави тия хора състоятелни. Не да се провежда така целенасочена политика на геноцид спрямо българите, завуалирана под най-различни форми и най-често, примерно, един такъв конкретен случай. Това, което и ние друг път сме го говорили с вас, уважаеми господин Ангелов. В България изкуствено се поддържат нивата на заплащане на труда ниско. На заплащане и на текущия труд, нали, като работни заплати и на вече така наречените пенсии.
Защото в край на краищата това са единствените средства, които хората получават персонално и вече те определят по какъв начин да бъдат изразходвани. Всеки един от нас, нали, той не ги изразходва и така просто да ги хвърля и да ги подарява на аркадашите си. А за съжаление точно обратното се случва с разпределението, да го наречем жаргоно, на порциите от държавния бюджет. Всъщност там се вижда по какъв безотговорен начин, много често свързан с тежки нарушения, се изразходват публичните средства и те отиват в ръцете на хора, които не са представители на доброто. Ето заради това, само тази част от бюджета, която те не могат да вземат и да я преразпределят за себе си, сиреч пенсии и заплати, само тя се изразходва целесообразно. Поне всичко останало те могат да го вземат и да го направят както те си искат, реализирано. И заради това е това ниско ниво на поддържане. Изкуствено ниско ниво. Защото тия приказки за производителността на труда на всеки един, който не се е замислил, ще се окаже, че са въздух под налягане. Давам следния пример. Един шофьор от градския транспорт има същата производителност тук и в която и ще да е друга столица на Европейския съюз. А да видим какво е заплащането. Тук или в която и ще да е друга столица на Европейския съюз. И още по-интересно става, когато се сравнят заплащанията на труда в отделните страни, обаче, когато вземе една мултинационална компания и видиме, да речеме, според производителността на труда, какво е заплащането. Ми оказва се, да речеме, че нали, има един концерн, примерно Volkswagen, и там в него има много марки, които се произвеждат в различни страни. В някои от тия страни производителността на труда е по-висока, обаче заплащането на труда е по-ниско. Тоест, приказката, че ние получаваме ниски доходи, защото имаме ниска производителност на труда, нямат нищо общо с реалната действителност. Тук става дума за една завуалирана антибългарска политика, която се провежда целенасочено. И като резултат от това хората не получават дължимото за положения труд, нито като заплата, нито като пенсия. Това принуждава българите да бягат от чужбина, ние да освобождаваме една китна земя, за да може тя да бъде населена от други. Виждате ли колко стратегически правилно напред, в кавички, гледат нашите душмани? Между другото, това е един много философски въпрос. И това е много важния въпрос, който аз съм засягал нееднократно в предавания по телевизия СКАТ. А именно, че някой се опитва да изнерви българския народ и българина постоянно да е несигурен за хляба си и да има чувство, че едва ли не утре ще свърши света и ще остане на улицата, ще стане бездомник или нещо подобно. Давам пример със съседна Гърция. Там такова нещо няма. Значи гъркът е уверен, че каквото и ще да става, държавата ще се погрижи за него. Пари ще има, пенсии ще има. От него се изисква само да работи и да приема туристите през летния сезон. Докато в България, ако се вгледате дори в новините, които ни се прожектират всеки ден от екрана, свързани с убийства, изнасилвания, разстрели, само лоши новини се събират по цял ден. Това допълнително изнервя, нарочно изнервя българина и то остава с впечатлението, че живее едва ли не в някаква джунгла, където всеки ден биват застрелвани хора или биват ограбвани, изнасилвани, убивани, падат в дерета, автобуси или падат хора от сгради или едва ли не тук е някаква сеч. Всъщност няма такова нещо. Живота в България е съвсем нормален, какъвто е във всяка една друга европейска държава от Европейския съюз или дори не от Европейския съюз. Значи България няма кой знае какви разлики от Латвия, Литва, Молдова, Украина, Полша, Словения, Словакия. Живота е един и същ. Тук обаче постоянно ни се набива на главата чрез медии, телевизии и така нататък. Само най-лошото, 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 най-лошото. И всеки ден в продължение на години, още от сутринта, като започват и говорят само лоши неща, ами ти няма как да не се отчаеш. Така е, господин Ангелов. Всъщност това са антибългарски нескрити опити от едно благо население. Ти да направиш леко зомбирано население, то е в цяло негативен план. Защото когато на тебе през цялото време ти показват как човешкият живот нищо не струва, точно чрез това, което вие говорихте преди малко, то тогава твоите морални устои започват лека по лека да се ерозират. И в един момент вече прекрачването на границите и по отношение на човешкия живот става като че ли так някакси поносимо деяние. Между другото, за да докажа, че съм прав, ще ви дам следната задача, господин Вълчев. Излезте, където и да било в София или в България, спрете който и да било човек
и го попитате, вие чувствате ли се сигурен в себе си в днешния ден в България? Чувствате ли се сигурен в професията си? Спокоен ли сте? Уверен ли сте? Така стабилен ли сте? Солиден ли сте? Няма да намерите един човек, който да ви каже, чувствам се добре, много съм добре, много съм сигурен, много съм уверен. Знам, че няма да има никакви проблеми с моята държава още 20 години напред. Просто всеки човек е психиран максимално. Да, това е този стрес, който всъщност започва да разделя хората от тяхното самосъзнание за съпричастност и от тук нататък за единство на нацията, за единство на държавата. Което се оказва пагубно в края на краищата. Тези хора не са мотивирани да се борят за собственото си отечество, те са мотивирани да гледат самите те как да оцелят. И заради това имаме една икономическа емиграция от България навънка. След това тия хора, избягали от тук много или малко, те си губят връзките с България. Няма какво да се заблуждаваме. А някои от тях директно ни ги връщат като вече добре подготвени еничери. Ние много често вече станахме свидетели на разни медийни образи, които ни ги показват от сутрин до вечер. Те с нищо не са допринесли за България, господин Ангелов. С нищо. Да, те просто са избягали от тук. България е държавата на Пандоси. Извинявайте, че прекъсвам, господин Вълчев, ще каже нещо важно, което сигурно ще ви хареса. Така наречения комик Зуека, който доскоро бе работеше в България, сега замина за Испания, там да живее, каза, че е напускал нашата страна, защото видите ли, тук това, ние не се спазвали законите, това било дъното един вид. Е да, обаче тия милиони, които той ги е натрупал, за да отиде да живее в Испания, нали? Милиони левове, това са няколко стотин хиляди евро. Той в България ги спечели, пък сега ще ходи да си ги харчи в Испания. Също и с Слави Трифонов, между другото. Слави Трифонов, като водещ на предаване по BTV, продължение на повече от 10-15 години, всеки ден участваше в шоуто, взимаше пари от реклами, взимаше пари за заплати и така нататък, и така нататък. Събра милиони, вече като събра милионите в банка, излезе пред народа и казваме, той няма държава. Ами нали в същото тая държава ти си станал милионер? Как няма държава, пък ти си част от тая държава и си станал милионер? Има и другото нещо, че ако има зло срещу тебе и ти не се бориш с него, а чисто и просто си убираш партакеща и бягаш някъде другаде, защото така си решил. Ами, ти, каква е твоята лоялност спрямо останалите? Изобщо имаш ли морално право да търсиш сметка на останалите, които са останали тук, да носят всичките тия тегоби, не да си изнасят капитала в офшорки, образно казано, нали? Или пък самите те физически да бягат от България. И утре да ни се връщат вече подпечатани от нечи чужди структури, нечи чужди служби или някои други международни неявни организации, да идват тук и да ни разправят колко са готини. Този номер не е добър за отечеството ни. Значи аз затова го казвам и така леко полужаргонно. Това не е добре за отечеството ни, защото хора, които всъщност през цялото време ги изграждат като медийни образи, а не като хора, които всеки ден са устояли българския национален интерес, тия хора никога няма да бъдат полезни на отечеството. Те винаги ще бъдат, уважаеми зрители, полезни само за себе си, а този театър вече ние го гледахме няколко пъти. Ами да, той президента Румен Радев може да бъде вкаран в този начин на мислене, защото в крайна сметка той като български военен е станал генерал именно в тая система, в която и останалите. Той беше част от българското общество, стана генерал, след това нали, биде уволнен от военните сили, но така или иначе той се издигнал именно в тази система, която след това обяви мутри вън. Значи, ако се види, да, приключваме преданието, но ако се види къде е бил Румен Радев точно когато Бойко Борисов управлял, ще се види, че Румен Радев е бил много добре. Той е бил някъде генерал с генералска заплата или генералска пенсия и така нататък. Така приключваме, господин Вълчев, но все пак ще ви помоля с оглед на предстоящата кампания, не да призовавате да се гласува, но просто да формулирате някакъв лозунг, девиз, нещо като знамето, така, думите, които са най-важни за вас в това нещо. Ами аз бих искал да призова нашите уважаеми зрители, нека да последват светлия пример на академик Григор Велев, който всъщност през целия си живот, освен за собственото си кариерно развитие, преработеше преди всичко за България, за възраждането на българския национален дух. Той всъщност възроди Българска академия на науките и изкуствата. Тази академия, забележете, уважаеми зрители, която беше закрита 1947 година, като средище, видите ли, на българския национализъм. Никога не е била държавна организация, уважаеми зрители. Това е било Българското книжовно дружество. И в последното му наименование Българска академия на науките и изкуствата, която винаги е била юридическо лице с нестопанска цел в обществена полза. Благодаря ви, аз пожелавам успех на вас лично и на вашата коалиция. Скъпи зрители, остават още няколко предавания, в които ще можем да говорим преди началото на предизборната кампания, но в крайна сметка такъв е живота. Пожелавам ви приятен ден!